Миналата година бяхме спечелили проект към Американското посолство за подновяване на корпус С, така наречения в училище Славейков. Това е физкултурен салон, някаква зала. И предвид на това, че официално те не са откривани заради навлязлата епидемична обстановка от октомври месец миналата година, просто дойдоха на една визита, за да видят какво е свършено и как се ползва. Това, какво реновирахте в корпус С? В корпус С, ако започнем от покрива, хидро и топлоизолация на покрива, цялостна подмяна на парната инсталация, включително вертикални и хоризонтални странгове, нали, съответни радиатори, актовата зала, която много наши съграждани минали през училище Савейков помнят, непроменена от 75-та година до сега. Сега има 100-годен нов облик, приятел света. Тоест един основен ремонт на корпус С, който струваше около 280 000 лева. Това, което е различното на тяхната практика за помощ, е нашите институции, предвид на това, че и по други проекти сме работили, нашите институции по принцип осигуряват финансиране и оттам нататък този, който е спечелил проекта, прави организация за абсолютно всичко, включително обществените поръчки. Докато при това проектиране обществената поръчка си я правиха те, ние бяхме само уведомени, че одобряват предложения проект. Оттам нататък попитаха фирми местни, които можем да им предложим. Аз лично им предложих две. Те си избраха едната от тях. Ремонта стана изключително бързо, за много кратко време, много качествен, с което пък ги изненадахме тях. Служителите от Американското посолство бяха изненадани, че добре, че има такива добри строителни фирми. Обичайно не споменаваме за това, но е факт, че има наистина на много високо ниво строителни фирми. И това в общи линии. Нещата са нормални, когато са хубави. Това е моя девиз. Хубавите неща са нормалните неща. Другите, нормалните, на тях трябва да обръщаме повече внимание и да се спасяваме от тях.